мен душата, изпълнена с небесна светлина. В този миг завинаги съдбата пътеките ни слива в една. От щастие трепти в мен душата, изпълнена с небесна светлина. Обичам те, обичай ме, шепти сърцето ми без глас. Обичам те, обичай ме, до сетния ми час. Обичам те, обичай ме, шепти сърцето ми без глас. Обичам те, обичай ме, до сетния ми час. Част от тебе и част от мене вечно ти бъди, и ще ни свети този миг вълшебен, като звезда във всички наши дни. Шепти сърцето ми без глас. Обичам те, обичай ме, до сетния ми час. Обичам те, обичай ме, шепти сърцето ми без глас. Обичам те, обичай ме, до сетния ми час.
Уважаеми кумове, родители и гости, добре дошли на това мило тържество. Скъпи младоженци, днес вие ни събрахте тук, водени от най-светлите чувства и разбирания, да сключите граждански брак, да създадете едно законно семейство и започнете нов живот. За да бъде сключен вашият брак, е необходимо пред мен като длъжностно лице по гражданското състояние, пред вашите родители, свидетели и всички присъстващи хора, устно да потвърдите вашето съгласие. Вие, Ана Асенова Кендерова, съгласна ли сте да станете съпруга на Петър Бойков Иванов, да създадете и съхраните топлината в семейното огнище? Да. А вие, Петър Бойков Иванов, поемате ли голямата отговорност да станете съпруг на Ана Асенова Кендерова, да създадете здраво и хубаво семейство? Да. Кумовете, убедени ли сте, че младите достатъчно се познават и по своя воля са решили да сключат граждански брак? Да. Да. Добре. Сега да четем за пръстън. Пръстънът е знак на съюз, който се сключва между вас, отпечатък за честност, преданост и вярност на мъжът към жената и на жената към мъжа. Пръстънът е символ на прегръдката ви, на слънцето, което ви огрява с очите си. Линията на пръстена няма край, както не трябва да има край, вашият стремеж е един към друг. Заповядайте, поставете хълката на вашата избранница. Заповядайте и вие поставете хълката на вашия избранник. Венчайте се и създайте здраво и хубаво семейство. С любов да зачевате децата си и с любов да ги отглеждате и възпитавате. Венчайте се и вдъхновете доброта и нежност на чувствата си, полет и мъдрост на мислите си. Венчайте се и продължете пътя си напред като достойни граждани, творци и труженици на майка България. Пътят, по който сте поели, ще ви предложи не само сладости, но и горчилки. Не само веселие, но и тъга. Дръжте се ръка за ръка, споделяйте радости, грижи, тревоги и вие ще постигнете всичко, за което сте мечтали. За вашето щастие вечно и желано, на здраве и за много години. Сега трябва да отворим шампанско. Нека да видим и първата брачна целувка. Горчиво! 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 Така. За узаконяване на вашата взаимна любов, заповядайте да подпишете гражданския брак. Сега. Жената е на две. Значи, Ана, заповядайте. Ето на две. Петър. На едно.
Да заповяда кумът. Комата трябваше първо. Комата. Няма нищо. Комата. Защото те са на това. Хайде кумът да заповяда. Съгласно закона и обичая и от името на кметство Сенчиново обявявам бракът между Ана Асенова Кендерова и Петър Бойков Иванов за сключен. От днес нататък нашата родина пораства с още едно семейство по-голяма, с още едно семейство по-богата. От сърце и душа ви желая щастие. А на вас, мили родители на младоженците, ви благодарим за подарения им живот, за силните длани и топлите родителски грижи. По стара българска традиция, жената е пазителка на семейното щастие. На вас предавам документите за граждански брак с пожелание да ги пазите чисти и неопетнени. Заповядай. А на вас, млади момко, пожелавам да подарите на вашата мила съпруга една жива огърлица с много преплетени детски ръчички. Скъпи младоженци, обичайте се и се уважавайте така. С лекота ще преминават дните ви, но помнете, че до сега сте имали едни родители, от сега нататък ще имате още едни. Обичайте ги и ги уважавайте за това, че са ви отгледали и възпитали и днес ви благословяват за щастлив семейен живот. А вие, мили родители на младоженците, приемете с топлина и разбиране младото семейство, предайте им мъдростта и богатия житейски опит, натрупан с годините. В този тържествен момент ви пожелавам много здраве и дълголетие. Уважаеми кумове, вие сте законни свидетели на голямото радостно събитие на младото семейство. Останете добри и верни приятели в бъдещият им семейен живот. Пожелавам ви да станете свидетели отново, тогава, когато на този свят се появят и техните деца. На добър час семейния ви живот, мили млади хора. Бъдете щастливи! Бъдете благословени за едно Бог благослови целия ви брак. Сега пък я намекснем. Това чека пакет си за лаки. Пакет е за нея. Сега може да се снимате, да, признавам.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Само една любов признава у нас и дето те разкъсва. Не да са дни, не да е лесна, а всичко в тебе да разтърсва. Обичам те, слаба дума, за тази страшната любов. На ум си казваш, ще потъна, ще бъде ад, но съм готов. Това не е любов като любов, дойде ли до там си. След нея после цяна ни живот, от сълзи и пиян си. Това не е любов като любов, тази не минава. Да боли от нея до живот, искам я такава. Само една жена обича, сърце за друга вече няма. На единак шах заприлича,
съжалява. Обичам го е слаба дума. Живея да го видя пак. В деня, в който ме целуна, да нямам друг, сама избра. Това не е любов като любов, дойде ли до там си, след нея после сян един живот, от сълзи пиян си. Това не е любов като любов, тази не минава, и да боли от нея до живот, искам я такава. След нея после цял един живот, от сълзи пиян си. Това не е любов като любов, тази не минава, и да боли от нея до живот, искам я такава.